Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Парламентарната група на Движението за права и свободи ще подкрепи проекта за мораториум, внесен от обединения проект, внесен от Правната комисия. По повод обаче дискусията, която тече от петък насам, бих искал да заявя няколко неща, за да няма спекулации. Разбира се, че ще има, наясно сме, но нека да от тази трибуна всеки да каже ясно своята позиция. Спекулациите вече са въпрос на личен избор. Първо, препотвърждавам, че основната цел на Движението за права и свободи и нейната парламентарна група е свалянето на ГЕРБ от власт. Второ, ние смятаме, че това не може да стане по начина, по който функционираше досега българския парламент и по начина, по който и с методите, които ГЕРБ използваше и техните партньори. Ние не смятаме, че трябва да правим противоконституционни или на ръба на Конституцията неща. Ние не смятаме, че ще приемаме закони с преходни и заключителни разпоредби да променяме 6 закона. Ние не смятаме, че за да свалим ГЕРБ от власт, ще трябва да променяме с преходни и заключителни разпоредби на бюджета за тази година, бюджета за миналата година. Ние не смятаме да използваме тези методи. Ние смятаме, че трябва всички общо да възстановим парламентаризма, конституционализма и да спазваме закона, както е буквата и духа на закона. Не може да се съгласим, че заради процедури, които текат, ние трябва да вземем спешни решения, защото знаем, че има и друг начин да разградим това, което не искаме да съществува. С промяна в съответния закон. Да, по-бавно. Да, по-трудно, но по-честно. И ако искаме да дадем пример, че искаме промяна, тази промяна трябва да започне от тук, в тази зала. Искате ли да започнем по същия начин? Да подкараме законите с преходни и заключителни разпоредби. Да налагаме диктат. Да правим каквото си искаме. Разбира се, че можем да променим тези назначения. Разбира се, че можем да махнем некомпетентните от властта. Разбира се, че можем да променим всеки закон, включително и закона за публичните дружества, а по-точно за публичните предприятия, ако смятаме, че това е наложително. По-бавно ще стане, но пак казвам, ще бъде по-честно и ще бъде по-правилно. Нужно ли е да ви припомням сега, има юристи, и то много добри в тази зала, как ще тълкувате решение 22 на Конституционния съд от 2013 година? Еднозначно ли ще тълкувате? Решение 22 на Конституционния съд от 2013 година е за отмяна на такъв мораториум. 2013, мисля, че. Ако не бъркам, но да не спорим за годината. А той за отмяна на мораториум, наложен от Народното събрание, за отмяна на конституционно право, дадено на изпълнителната власт. И мотива основния е, че се нарушава баланса между властите, когато законодателната власт с мораториум отнема правомощие на изпълнителната власт. Този мораториум отнема правомощие на изпълнителната власт. Веднъж вече Конституционният съд е отменил такъв мораториум. Аз не съм юрист и няма да споря с юристите. Може да има и друго тълкуване. Но поставям въпроса, може ли да има и такова тълкуване, че това е промяна в баланса на властите и че е неправилно? Само този въпрос поставям. Очевидно е, че може да има и такова тълкуване. Тогава, кое ви дава право да смятате, че абсолютно безгрешно е предложен този мораториум и той е конституционен? Ма дайте да направим така, щото е в енергетиката или щото е някъде другаде. Съгласен съм, че има нужда от разграждане на този модел. Нашата парламентарна група го е заявила. Съгласен съм, че трябва да се направи по възможно най-добрия начин. А възможно най-добрия начин е като се спазва Конституцията и като се спазват съответните закони. Затова
с тези бих могъл, разбира се, да коментирам дали решението от петък, така предложено, като точка от решение за създаване на временна комисия, усмихвам се, защото е страшно смешно това. Нали разбирате, да отнемаш права на изпълнителната власт от конституционна гледна точка, дори не с нарочно решение на парламента, а с някаква точка в решение за създаване на временна анкетна комисия. И оттам се прави извода, че ние саботираме разграждането на ГЕРБ властта. Това е несериозно, оставям го на съвестта на тези, които го правят. Аз няма да вземам отношение повече. Нашата парламентарна група повече по спекулативни такива теми няма да взема отношение. Въпросът обаче пак стои до това. Да се върнем на правилния път. Можем да направим това, което искат от нас избирателите, промяната, да я направим по правилния начин. Като спазваме Конституцията и законите, ако и това да стане по-бавно. Ще подкрепим това решение с тези аргументи, въпроси и условности. Благодаря. Благодаря ви, господин Цонев. Господин Михайлов, заповядайте.